хора, аз съм Петя, това ще е първото видео в моят канал. И просто съм уникално дошла нещо съм много такова ново приложение, което е още по-брутално като цяло. 97 рейтинг. Искам хубава информация. Така, Team of the Year, Жерар Пике. Пикето си е Пике, брат. Мусачо! То пълн къде? Ауини! Защо го взехме, брат? Може Team of the Year не е. Искал, аз съм го видя, брат. Така, поне имаме Chemistry. Меси. Роналдо, плиз. Той драфт няма да се получи поне 87-8 рейтинг. О! Вземаме Гамейро. Не знам, хора, просто иска някакси Роналдо 99. А вече ако не се падне, губим. Така, моля да са и голкипър. Чичирито поема и падна. Ау! Добре, мока. Айде бе, брат. Азар, брат. Майко. Няма, брат, Роналдо няма да се падне. Така, когато си много лаучен и искаш нещо много голямо и не ти се пада нищо. Ау! 186 в драфта добре, хора, ако падна 185 няма да съм много се радвам. Добре. Вече ако стане 187 и 7 хора, ако стане майко, толкова ще се зарадвам. Ако чувате, това е климатика. Да, се има Chemistry. Се наложи да играм така. На един мой приятел Никола. Му пакнахме Team of the... Аз му пакнах Team of the Роналдо, Team of the... и Суарес и Team of the Тони Крос от това приложение. Просто... Аз много се ядоса, защото... Миналото приложение, което имаше, имах само Team of the Суарес. От 2 на 1 сме били първи мач, окей. Один, плиз! Yes, браво, бе, Азар, бе! Ти момче, Азар, добро. Ох, 3-0, брат, майко 4, майко 5, ако стане, брат. 5. Дюмбургер, пак, отваряме го пака. Какво ще се падне? Пянич! Вземи го то, брат. Първи ми пак в играта. Май още един драфт, хора. Team of the Year, но не ми пука, човек. Така, Мартинес вземаме. Пикема, трябва да се падне. Цяла испанска защита. Марсело Team of the Year, супер. То само зелени или какво, брат?
камъка, брат. Все пак да имаме. Така. Ама той не с малко голям. Аз не знае. Team of the Year, Леонел. Опа, добре. Помислих си, че не съм го взел, брат. И направо си ще да си отгоре. 92, така са 97. 92. И набраме така, и ето така, става 97 кемистри. А то си ясно, че така направим, но ще се опитам да... Защото си имал да ярно малко шмаята, колко сложно с камера. Брат, как може, бе? Пепе, аз не го видях. Дори вече. 93 майко ужас. Така направим, така нещо падне. Имаме една идея, така правим става 93, слагаме дори се и тук. Ужасен драфт, не знам. Иначе ужасен, не ме кефи. 80. Сигурно си чудя да събирам за пака опенинг, отвори много пакове или... Два на нови мамайтите. Чакай, че си малко такова фифи. Трена, хо-хо! Роналдо. Не замисля, че говоря за това. Да, бихме китен. Добре, ПСЖ. Стока ще ми я спечеля. Няма да отваряме сега пакове. Ау, любимите ми пакове. Любимите ми пак. Оу, Хендерсон, брат. Ма иначе ужасен пак. Така мега пак. Затварям си очите. Не знам какво ще ми се падне. Дано да е над 85 рейт. О, лам! Информен си не може. Какво правите ви, бе? Още не затварям си очите. Фирмин. Еми добре хора, това беше за първото ми видео. И аз бях Петю. И до следващото видео. Чао!